Докато Святия Дух започва да ни води към пробуждане, видях вчера, че някои от вас се молеха. И вие помнете, моля, че пробуждането идва единствено в резултат на молитва. Без значение дали е в личната молитва, а също се включва в това и груповата молитва. По друг начин нашите срещи не могат да осъществят онова, което Господ би желал да направи. Но Той би желал всички ни да изпрати от тук, от дома си, по домовете ни, с едно огромно пробуждане, подбудено от нашето време, което сме прекарали тук. Така че, моля ви, не позволявайте Сатана да ви измами и да ви ограби времето ви тук. Тази сутрин ще започнем с избрани вести, първи том. 122 страница. Какво да кажем за идващото ново поколение? Тя говори, нека да помним, за около 100 години назад във времето. Така че от тогава до сега няколко поколения вече са отминали. Въпросът е, обърнати ли са те към Бога, покаяли ли са се? Събудили ли сме и ние също за работата, за делото, което се осъществява в небесното светилище, а именно делото по изследователният съд? Когато Господ дойде до името на определен човек, последното решение е взето тогава. Така че сега всъщност е едно много важно, съществено време. Или ние просто очакваме за някаква принудителна сила да дойде върху църквата, преди ние наистина да се събудим. Това е точно онова, което като че ли повечето хора мислят и очакват. Да, казват множество, аз съм част просто от Лаодикия. Но когато дойде Исус всъщност, чрез Святия Дух, Той ще ме събуди. И ще бъда тогава точно такъв, какъвто трябва да бъда. Но това всъщност е измама, скъпи вярващи, на Сатана. Ако не сме пробудени, освен ако не сме пробудени чрез Святия Дух, чрез ранния дъжд, ние ще допускаме, че късният дъжд е някакъв фанатизъм. Е някакси хора, които отиват само по крайности, залитат. Прекалено въодушевени са. Това вече се е случвало в миналото, когато Господ е пробуждал. И имало е хора, които са гледали към тях и са казвали, фанатизъм е това. И тогава се прави удивителното твърдение тук. Надяваме ли се ние цялата църква едновременно да бъде пробудена, да се пробуди? Това време никога няма да дойде. Като изучаваме онова, което ще се случи на Адвентната църква, ние виждаме, че преди да се излее късния дъжд,
Повече от половината от адвентистите от седмия ден ще напуснат редиците на църквата ни. Така че ако ние просто се стоим удобно и чакаме останалите от нашите брати и сестри да се пробудят, може да се окаже, че сме чакали прекалено дълго, прекалено далеч, късно се е станало. Вместо това от нас се очаква да търсим, да очакваме всъщност времето, в което Божията църква се пробужда. Тоест, моменти на пробуждане в миналото и да сравняваме с положението, в което ние сме. И ако нямаме онова толкова много, колкото е било пробуждането тогава от историята, сравнявайки се с хората отпреди, тогава се очаква ние да копнеем поне за това, което и те са преживяли. Всяко едно нещо, което Господ е подарил на когото и да било в историята, в цялата и отминала история, е възможно като дар и сега също. Точно сега. И Господ копне Неговият народ да бъде толкова пробуден, колкото онези древни са преживяли пробуждане, хората от миналото. Така че нека да не се удовлетворяваме с по-малко. За жалост, множество от нашите братя и сестри няма да бъдат събудени, пробудени. Добрата вест обаче все пак е, че Господ ще доведе множество хора, които сега са извън църквата, които са копнеели за пробуждане. И те ще навлязат в църквата ни, за да се приобщят заедно с нас. Ако, разбира се, ние сме били едни от онези, които са пробудени. Също в Избрани вести 1 том, 122 се казва: има хора в редиците на църквата, които не са обърнати и които няма да се обединят в сериозна побеждаваща молитва. Виждате ли, не е просто обикновена молитва, а е настойчива, сериозна молитва. Молитва, на която няма начин да не бъде отговорена, която ще приеме отговора. Ще го получи. Не защото Господ няма желание да даде, но по причина, че все още сърцата ни не са готови да получат дара. Докато в това умоляване ние не се приготвим. Нужно е да навлезем в това дело индивидуално, личностно. И след това ни се подарява едно практично предложение. Нужно е, ние трябва да се молим повече и да говорим по-малко. Множество хора казват: ама аз нямам време, когато да се моля. Всъщност, повечето хора имат прекомерно много време да си ходят на гости и като се срещнем, дори си говорим за неща, които не са важни и съществени. И предложението е: вземете част, порция от това време именно и предложете на приятелите си: хайде да се помолим, защо да не се помолим? И има други неща, които бихме могли да минем и без тях. Но най-голямото е като че ли просто да си говорим, да си бъбрим. Дори в такива събрания, където вземаме различни решения, съвети, църковни съвети.
Ако по-голяма част от времето, малко повече време би било посветено на молитва, не би било нужно след това да говорим толкова много, за да си разрешаваме проблемите. Така че това е едно много важно предложение за онези, които копнеят за пробуждане и разбира се за реформация. Защо се нуждаем от да се молим? Казва се по-нататък, понеже беззаконието се умножава. И хората трябва да бъдат научени да не бъдат удовлетворени с форма, с вид на благочестие, в което го няма духът и я няма силата. Бил съм в множество срещи подобна на тази, събрания, в които сме имали среща след среща, една след друга, както е при нас тук. И аз съм слушал как се пее в началото и как се пее в края на тези срещи. И искам да ви кажа, напълно различно е. Понеже Святия Дух ни пробужда, съживлява, впечатлява, и в края обикновено пеем с повече сила, с силата, с повече мощ и дух. Но ако сме пробудени, бихме пяли дори в началото по такъв начин. А в края би било още по-добре. Същото е с нашето посещение на богослужение в църква, посещенията ни за съботното училище. Прекалено много като че ли сме имали формата на благочестие, вид на благочестие се казваше там. Казваме правилните думи, молим се, четем Библията, но като че ли липсва духът, липсва силата. И по тази причина хората не получават достатъчно благословение. Връщат се в домовете си по същия начин, по който са и дошли. Господ обаче ни призовава да се молим повече и да говорим по-малко, така че да бъдем събудени, пробудени. И когато се срещаме заедно, ще може да помагаме един друг да се пробуждаме, мотивираме към пробуждане. В същата книга, Избрани вести, в 102, следваща страница. Ако ние имаме намерение да започнем изследване на собствените си сърца, нашите собствени сърца, не сърцата на нашите братя и сестри, като изоставим своите грехове, като ги отхвърлим и като коригираме своите зли наклонности, тогава нашите души няма да се въздигат в суетност. Забелязахте ли какво трябва да извършим? Времето е време на изследователният съд. Именно вестта на първият ангел ни каза това. И е време да изследваме нашите сърца. И когато правим това, ще намерим тук и там грях. И за това се казва там да отхвърлим нашите грехове. Ще открием, докато изследваме сърцата си, зли наклонности. Но Господ има силата да ни освободи от тези неща. И човекът, който върши тези неща, който прави това изследване,
ще има способността да преживее пробуждането. И вижте как започваме да мислим за себе си. Ние трябва да бъдем по-недоверяващи се към себе си. Ще започнем да мислим. Господи, аз със сигурност ще направя грешки някъде. Ако нямам силата Ти, която работи в моя живот днес, ще кажа може би нещо или ще извърша нещо, което не е правилно. Или дори просто ще помисля неща, които не са правилни, са погрешни. Затова Те моля, Господи, помогни ми. Това именно поведение е отношение, което ще ни донесе победата. За жалост, мнозина адвентисти от седмия ден не чувстват нужда да се молят за това. Те си казват, аз днеска мога да извърша всичко както трябва. И някои от тях в края на деня си мислят, аз днеска свърших всичко на отличен. Но Исус би погледнал на такива и би казал, не, днеска ти не беше такъв отличник, не се справи. Защото беше ослепен от греха, заслепен. И дори не можа да разпознаеш къде не постъпи както трябва. Така че ние би трябвало да бъдем повече недоверяващи се на самите себе си, като имаме изобилното чувство, че нашата достатъчност е от Бога, да бъдем, да се чувстваме недостатъчни, а нашата достатъчност, нашата пълнота е от Бога единствено. В 24 стих на Юда се казва, ние служим на Бог, който има способността да ни пази от падане. Но Той не може да извърши това, докато ние не разпознаем своята греховност. Докато ние не развием навикът да се доверяваме на Него, да бъдем зависими от Неговата сила. За да развием обаче този навик, е нужно да разпознаем себе си колко зли сме всъщност. На същата страница в Избрани вести се казва, имаме много повече неща да се боим, много повече неща, които са отвътре, отколкото за неща, които са отвън. Тоест, с други думи, най-голямата опасност, която ние посрещаме или се срещаме с, е в редиците, вътре в нашата адвентна църква, а не онези опасности, които ни атакуват отвън. Пречките или бариерите, за да се укрепи успехът, са много по-големи вътре от самата църква, отколкото от света. Тоест, пречките да може църквата да има успех, отвътре църквата са много по-големи, отколкото са извън нея. Така че нашата адвентна църква всъщност се явява най-великата бариера или пречка за самата адвентна църква. Не са баптистите или методистите, не са католиците или атеистите, а всъщност пречката е вътре в нас. И ето ги тук някои от причините.
най-напред гледаме към нашият брат или към нашата сестра. and we see they're doing something. Виждаме, че те правят нещо So we think it's okay. и си казваме, ама то е нормално. But God said, Но Господ казва, don't do that. не прави това. That's not appropriate. Това не е подходящо да се прави. And so the church hinders the church. И тогава църквата сама спира църквата. Then of course we have some people И разбира се, друга причина, who become aggressive. имаме хора, които започват да стават агресивни. And when people try to do what's right, И когато някой се опитва да върши това, което е право, they attack them. тези агресивните ги атакуват. They should be attacking the enemy, Те би трябвало да атакуват врага навън. but they're attacking the church. Но всъщност сега те насочват своята атака към своите братя и сестри, към църковните членове. Back to Matthew 24, Всъщност 24 глава на Матей it said this is a sign се казва, че именно това нещо е знак of those who believe за онези, които вярват, that Jesus has delayed his coming. че Исус е забавил своето идване, пришествие. Because I have plenty of time to get ready, Защото, мислят си те, аз имам все още толкова много време, за да се приготвя. so I can smite my fellow church members. Така че мога спокойно да унищожа моя брат, църковния член. Now the first thing Имам достатъчно време за покаяние. that someone should do Първото нещо обаче, което някой би трябвало да направи е, when they feel that somebody else is in the wrong, когато почувства, че брат му или сестра му се намира в опасно положение, get out, върши нещо зло, get out the Bible and the spirit of prophecy, то първото нещо е да вземем Библията, да се снабдим с духа на пророчеството and prayerfully study. и молитвено да изучаваме тези области. If they discover their brother is wrong, Ако те разкрият, че брат им е на погрешна страна, then they should share what they found with the brother. тогава би трябвало в спокоен тон да споделят онова, което са открили със своя брат или сестра. But if they find that the brother is right, Но ако те от своя страна пък в своето изследване намерят, че брат им е прав, then they should practice it too. тогава те също би трябвало да се заемат и практикуват това нещо. And we can also be different И разбира се, всички ние можем да сме различни from each other един от друг, да се отличаваме, because our work is fighting the enemy, защото всъщност нашето дело е да се борим против врага, not fighting each other. а не да се борим поради различията, които имаме помежду си. God doesn't reveal everything Бог няма да разкрие всичко to just a few people, просто на една шепа хора, but he will reveal it но Той ще го разкрива, as he sees they're ready когато вижда, че те са готови to receive it. да го получат, да приемат. When a country is at war, Когато една държава се намира във време на война, they don't worry when another soldier steps on their foot. никой не се безпокои, когато на войника някой друг войник го е настъпал случайно. Because they're glad to have that other soldier Защото те са радостни, че имат до себе си още един войник, че не са сами. helping to fight the enemy. Още един войник, с когото заедно могат да се борят против врага. But Satan tries to get us Но Сатана се опитва да влезе в нашите редици to thinking the enemies are inside the church. и да ни подбуди да мислим, че всъщност врагът е вътре в църквата. И да насочим усилията си към братята си. Going on in the same page, Като продължаваме напред в същата страница, look what Satan does with this problem. какво прави Сатана всъщност с този проблем? Unbelievers Какво виждат другите? Невярващите имат правото, to expect that those who profess to be keeping the commandments невярващите имат правото да очакват, че тези, които изповядват, че пазят Божиите заповеди and the faith и вярата на Исус, will do more than any other class ще извършат повече, отколкото която и да било друга класа. to promote and honor Да представят и да почитат by their consistent lives, чрез постоянството в живота си, by their godly example, чрез своят богоподобен пример and their active influence, и чрез своето активно влияние. the cause which they represent. Каузата или делото, което самите те представят.
Unbelievers are watching us. Всички невярващи ни наблюдават. They know that we claim Те знаят, че ние претендираме, to be the true church, че сме истинската Божия църква. the one that everyone should join. Онази, към която всеки един би трябвало да се присъедини. And so they're watching us. И затова те ни наблюдават, бдят. Do they behave like it? Наистина ли се държат тия хора така, както учат? Are they doing what the Bible says? Вършат ли онова, което казва Библията? Are they godly? Богоподобни ли са? Богочестиви ли са? Are they zealous to accomplish their mission? Ревностни ли са, за да осъществят и постигнат мисията си? And many times they see no. И много често отговорът им на този въпрос е не. So then they think И тогава те си мислят, they can't be the true church не може тогава тия да са истинската църква. because if they were, they'd be different. Защото ако те бяха, те щяха по друг начин да се държат. And we wonder why they don't want to join us. И затова ние се чудим, ама защо не искат да се присъединят към нас, към нашата църква? We talk to them, Уж говорим с тях, we study with them, изучаваме с тях, but they don't come in но те не вземат решение да се присъединят. because they're looking at how we live, Понеже те гледат и на начина, по който живеем, which says much more който много често говори и казва много повече, than what we preach. отколкото всъщност ние проповядваме. So again, we become our own worst enemy. Така че самите ние си ставаме един вид най-лошият враг. Now, Ministry of Healing 469. Служение на изцелението или постъпките на Великия лекар, 469 страница. It wasn't this way with Jesus. Не беше подобно поведението и примера на Исус. The reason why so many had confidence in Jesus Причината, поради която толкова множество хора имаха доверие в Исус, is because everything he preached, беше, че всичко, което Той проповядваше, he lived. Той го живееше. And he didn't just preach half of the message, И Той не проповядва просто половината от веста, which many of us have done, за което за жалост множество от нас правят, but he preached the whole message. но Той проповядваше цялата вест. And he lived it all. И Той я живееше също цялата. The officers who were sent to Jesus Служителите, помните, които от свещениците бяха изпратени при Исус, came back with the report се върнаха с отговора, that never man spoke as he че никога не са виждали човек да говори така, както този говори. Now, they had been sent there Те бяха изпратени при Исус, to find something of what Jesus said, за да намерят нещо от нещата, които Исус говори, проповядва. to be able to condemn him. За да го увядва в нещо, за да могат след това да го осъдят. But there was so much presence of the Holy Но Spirit толкова голяма част от Святия Дух беше присъствала там, that they forgot about че their те забравиха въобще за намерението, за целта, за която бяха изпратени. and they saw the beauty of И всъщност успяха да уловят красотата на истината, it made their superiors mad. което направи техните началници много разгневени. But this is what happened to everyone, Но това всъщност е онова, което се случва на всеки един. even the top leaders Дори върховните ръководители at some times had this happen, понякога са имали подобни преживявания, but they would always reject it. но винаги след това са отхвърляли това. But the reason for this Причината поради това, което се случи was that never man lived as he lived. всъщност, че никога, защо човек никога не беше говорил така, както този, всъщност тази причина е, че никога човек не беше живял така, както той, както Исус живееше. If we want to evaluate, where are we? Ако искаме да се сравним с Него и да направим една оценка в практикуването на вярата си, къде сме всъщност ние? In the practice of our faith. В практикуването на своята вяра. The place to look Мястото, към което да погледнем, is not our behavior in church, не нашето поведение в църква, not our behavior when we go to work, не нашето поведение, когато излизаме на работа, but it's our behavior at home. но нашето поведение в домовете ни. Are we unkind? Нелюбезни ли сме там?
Do we get angry? Лесно ли и бързо ли се разгневяваме? Do we make those that live with us Онези, които живеят с нас, uncomfortable? правим ли ги, постъпваме ли така, че те да се чувстват неудобно в нашето присъствие? And sad. И дори тъжни. And when they look at us, И когато погледнат на нас, do they see a real Christian? виждат ли в наше лице истинския християнин? And if we are not a real Christian there, И ако не сме истински християни там, в домовете си, then God wants to change us. тогава със сигурност Господ желае да ни промени. So that if somebody comes to our home, Така че ако някой дойде в домът ни, we can live just like we normally do. ние просто може да продължим да се живеем така, както до сега сме се живяли. They'll be just like the Christians should be. И да живеем така, както християните трябва да живеят. А не госта идва и веднага обличаме другата дреха, другата усмивка. But many of us За жалост, множество от нас are kind of like what happens са, когато нещо се случи, when visitors are coming to our house. когато някой посетител дойде в домът ни, And our house is a mess. и въпреки, че в домът ни всичко е в развала, But we're embarrassed to have them see it. бъркотия, и ние се чувстваме неудобно, срамни е те да видят тая бъркотия. So we gather up all the mess. Затова почистваме набързо всичката разхвърлена работа. And we put it in a closet. Вкарваме всичко в гардероба, в килера, Or we put it in some back room. или в някоя по-задна стая. And when the visitor comes, И като дойде гостинина, посетителя, they think, what a neat and tidy и house. той си казва: ей, каква хубава, чиста, приятна къща, дом. God wants to change that picture. А Господ копнее да промени тази картина, това състояние. And that's why we studied earlier, Точно за това ние изучаваме, the revival starts in the home. че пробуждането, изучавахме вече, че пробуждането започва в дома, в семейството. He has the power to clean us up in our homes. Господ има силата да очисти най-напред семействата ни. So when we go to give a Bible study, Така че когато идем някъде да провеждаме библейски урок, it's just like Jesus. да бъде така, както го правеше Исус. We are living exactly what we Да живеем точно онова, което и проповядваме. goes on to say, had his life been other than it was, Ако животът му беше по-друг, отколкото всъщност беше, в реалност, he could not have spoken as he did. той не би могъл да говори така, както го правеше. His words bore with them a convincing power. Неговите думи носеха в себе си силата да убеждават, Because they came from a heart pure and holy, понеже идваха от сърце, което беше чисто и свято, full of love, изпълнено с любов и симпатия, benevolence and truth. с благожелателство, доброжелателство и истина. So if it seems like our words don't have much power, Така че ако ни изглежда, че думите ни нямат така голяма сила, because we need revival and reformation то понеже сигурно се нуждаем от пробуждане и реформация, in our own lives, най-напред в живота си, in the life we live in our home, в живота, който водим в семействата си, and then the И- Holy Spirit will give our word power. и тогава Святия Дух ще може да ни надари нашите думи с сила. And especially over those that are the closest to us. И специално това ще бъде забелязано от онези, които са ни най-близки. I'm going to share something with you, Искам да споделя нещичко с вас. and it's not true in every case. Разбира се, не е абсолютно задължително винаги да е така. But there are many times it is true. Но има множество пъти, случаи, когато това е истинно. You know, often women decide to be Adventist first. Много често жените в едно семейство решават да приемат най-напред адвентната истина. But the husband doesn't see the truth, И съпругът им не може да различи истината все още. or he doesn't choose to come in. Или все още не се решава да се приобщи. And so as time goes on, И времето си тече. the wife is very sad. Жената, разбира се, адвентистката е много тъжна. I wish my husband would be an Adventist. Ах, как бих желала съпругът ми да бъде адвентист също. But
Но всъщност това, което тя не осъзнава е, и аз имах един съпруг, който го сподели с мене, който беше такъв. Той ми каза така: аз никога няма да стана адвентист, докато жена ми, съпругата ми е адвентистка. Понеже той не беше видял в нея онова, не беше видял тя в живота си да живее именно живота на Исус. Всъщност тя правеше живота му непоносим. И ако ние наистина следваме онова, което изучаваме, множество от такъв вид съпрузи ще се приобщят към своите съпруги и ще навлязат в църквата. Или, ако пък адвентиста е съпругът, повече жени, които са неадвентистки, биха се приобщили към църквата. Когато се случва пробуждането и реформацията, тогава всички ние ще бъдем повече и повече подобни на Исус. И онова, което ние проповядваме, онова, което живеем, ще бъде едно и също нещо. Колко често обаче онези, които изповядват и защитават истината, всъщност доказват, че са най-великата бариера, великата пречка за напредъка на развитието на истината. И след това ни се дават някои от причините. Колко често, let me once more just repeat that, колко често обаче онези, които изповядват и защитават истината, самите доказват, че са най-голямата пречка за нейното развитие и разпространение. Най-напред причината е неверието, в което те, на което се поддават. С други думи, например, не вярваме, че може да имаме победа над греховете си. И много нормално е, щом не го вярваме, няма и да го постигнем. Няма да имаме тази победа. Хората гледат, хората ни виждат, че ние нямаме победа над греховете си, нямаме победа. И после имаме дело, което да извършим за Бога. Но разбира се, отново не вярваме, че може да го осъществим. И разбира се, не го осъществяваме, не го правим. И пак хората гледат, че нищо необикновено не се случва около нас, с живота ни. Не виждат никаква особена сила, която да ни спохожда. Защо тогава се задават въпросът и аз да бъда адвентист? Една много интересна история, която се е случила в Румъния. Съпругът бил адвентист от седмия ден. Всъщност сравнително млад бил. Той имал бизнес. Той всъщност поправил стъкла и врати, ремонтирал. И това било във времето на комунизма. Така че трябвало да купува стъклата, знаете, на големи плоскости такива, от някакъв друг човек комунист. И разбира се, той комуниста мразил адвентиста. И веднъж, когато адвентиста си поръчал при комуниста стъкла, материал, той му доставил, му изпратил огромен съндък с стъкла, които просто стояли, били за известно време навънка на дъжда. И
кутията всъщност почнала чак да се мухлясва, да се разлага. And the glass was ruined. И част от стъклата вътре също почнали да се похабяват. And so he took that and filled the order of this Adventist. И така този комунист взел това, което имал и го изпратил, като по този начин осъществил поръчката на адвентиста. He delivered it right to his door, Доставил го точно до вратата му, put it so close to his door, но поставил го толкова близо пред самата врата, he could hardly get in. че въобще не могъл да влезе вътре. Well, the Adventist couldn't use that glass. Разбира се, че адвентиста не би могъл да използва това стъкло. So he called up the communist man. И, т.е. доставил го и си заминал. И адвентиста отваря, не може да го използва и се обажда на комуниста. Адвентист комунист. He said, you have to take it back. И звъни му и казва, ти трябва да си го вземеш обратно това. But he wouldn't do it. Но той не искал да го направи. But he kept calling. Но той, нашия брат, продължил да му се обажда. Finally, the communist man said, Най-после комуниста казал, if you can get it back to my place of business, ако може да ми го доставиш обратно това, I'll take it back. аз ще го приема. But he said, if you break any of it, Но ако ти щупиш каквото и да било от това, което е вътре, then you have to pay for it. тогава ще трябва да си го платиш. So this Adventist got a truck. И адвентиста наел камион. It weighed about 2,000 pounds. Колко е това? Около 1 тон килограми, около 1000 килограми. Тежала цялата тая кутия с стъкла. So he attached the cables to that box. Поставил отдолу кабелите, връзките, въжетата, които да вдигнат. And he started lifting it up. И започнал да повдига цялото нещо. After it was up a little ways, След като било малко повдигнато, the bottom of the box dropped right down. дъното на кутията, просто защото било вече разложено, мухлясало там, просто се е отворило. But the glass stayed right there. Отворило се, но стъклата си останали там. And everybody was looking. И всеки един от тия товарачите там гледали. Wow. And he got the glass in the truck. И той така, както е, поставил ги на камиона, He delivered it back to the communist man. върна ги обратно на комуниста. And the communist man didn't give him any more trouble. И комуниста след тази случка никога повече не му причинявал някакви неприятности. He was afraid to mess with God. Той вече се боял да не се изправи срещу Бога на този човек. But if we're full of unbelief, Но ние, от друга страна, ако сме изпълнени с неверие, God cannot do these things with us. Бог не може да извърши всички тези неща без нашето сътрудничество. Then the second one it mentions Другото нещо, което тук се упоменава е, is doubts expressed. най-напред неверието беше, а след това изразени съмнения, изказани съмнения. So when we have unbelief in our heart, Когато имаме неверие в сърцето си, we usually talk about it. ние много често говорим за него. And when we talk about it, И когато говорим, изговаряме своите неверия, съмнения, it discourages other people. то обезкуражава или внася съмнение и от другите наоколо. And then they start thinking, well, God can't do it. И те също започват да мислят, ама Бог не може да се справи с това. And so it weakens the whole church. И по такъв начин ние отслабваме цялата църква. Then the third one it mentions, И третото нещо, което се упоменава е, the darkness is cherished. тъмнината е възлюбена, т.е. тачена. So those things that we do that are wrong, Онези неща, които ние практикуваме и които не са правилни пред Бога, we cling to them. ние като че ли сме се прилепили към тях. And we cherish that darkness. И ние тачим тази тъмнина. Even when light comes to us, И въпреки, че идва светлина и ни огрява, we still cherish the darkness. ние като че ли все още тези тъмни дела ги тачим. Now this is very dangerous. Това всъщност е много опасно. Notice what it does. Вижте какъв е резултата от това. It encourages the presence of evil angels Значи казва се там съмнението, неверието и таченето на тъмнината насърчава присъствието на зли ангели and open the way
и отваря пътя for the accomplishment of Satan's devices. за осъществяването на сатанинските планове. Satan is watching us. Сатана също бди постъпките ни. When he sees we're doubting, И когато види, че ние се съмняваме, when he sees that we talk our doubts to other people, когато види, че ние изразяваме своите съмнения, споделяме ги с други, when he sees that we are cherishing когато вижда, че ние тачим и любим тъмните неща, he really goes to work. той наистина се впуска в осъществяване на работите си. He says, I know I can keep them Той казва, аз мога да ги удържа тези in my control. под моя контрол. Now, if those thoughts come into our mind, Сега, ако тези мисли идват в ума ни, but we don't say anything about it, но ние не казваме нищо, т.е. тези съмнения идват, но ние не ги изразяваме and we don't act on it, и ние не действаме като че че ги мислим, then he doesn't know. тогава той не знае нашите планове. Notice what it says next. Ето следващата мисъл. The adversary of souls Противникът на души, is not permitted to read the thoughts of men. на противника на душите ни не е позволено да чете мислите на човека. But he is a keen observer, Но той е той е специалист наблюдател. and he marks the words, Бдителен наблюдател, който отбелязва нашите думи, he takes account of actions, който брои нашите действия, внимава за всякото ни действие and skillfully adapts his temptation и много талантливо приспособява своите изкушения, to meet the cases of those за да посрещне случаите на онези, who place themselves in his power. които му се поставят на разположение в неговата сила. It's okay if a thought of doubt comes in our mind, Нормално е някаква мисъл на съмнение да мине в умът ми, да дойде. but we must not cherish it, Но ние не трябва да я насърчаваме тази мисъл. because if we cherish it, Защото ако започнем да мислим върху нея, да се я обрисуваме още, we'll start talking about ще it, започнем много скоро и да говорим за нея. and Satan now realizes И тогава Сатана ще осъзнае, that he has successfully че той вече успешно tempted us. е започнал да ни изкушава. That if he keeps tempting us, А ако успешно продължава да ни изкушава, that he can win. той ще спечели. So here's what it tells us. И ето какъв е съветът нататък. If we would labor to repress sinful thoughts and feelings, Ако ние се трудим да потискаме грешните мисли и чувства, giving them no expression in words, or като не actions, им даваме никакво изказване в думи или изразяване в делата си, Satan would be defeated. тогава Сатана би бил победен. For he could not prepare Защото той не би могъл да приготви своите his specious temptations измамни изкушения, to meet the case. за да посрещне нашия случай. So, like you heard this morning, Както и чухте тази сутрин, if this lady is looking at this dress, ако тази жена гледа това облекло, вавилонската дреха, it's a part of the way Babylon dressed. която е част от начина, по който Вавилон се облича днес, Satan sees she came back to look at it again. Сатана вижда, че тази жена отново се е върнала да я наблюдава, да я гледа тази дреха. And then if she says something about it, И ако тя просто изтърве дума или почне да говори за нея, he says, she really likes it. о, Сатана казва, сега виждам, че тя наистина я харесва. So he goes to work. И той започва да работи. He knows it's the time to work with her. Той знае, че сега е времето, за да може да работи чрез това. And she falls. И тя в крайна сметка се проваля. But if when she saw that dress Но ако в момента, в който тя види тази дреха and she was attracted to it, и е привлечена, разбира се, от нея, but she just walked on, но просто решава да отмине, she didn't let Satan know she was interested. тогава тя не дава никакви знаци на Сатана, че тя е заинтересована в нея. Satan would say, Тогава Сатана би казал, well, there's no point in tempting her. не можах и тук никъде да я изкуша. She's not interested. Тя въобще не е заинтересована в това. But in your mind you were, В умът си обаче и ти имаш война, but you didn't give him any indication. но не си му дал никакви знаци, за да те подозира. So he leaves you alone Така че той те оставя на спокойствие. and you're able to resist the
И ти си способен да устоиш на това изкушение. Yes, 9 to 10. Two more minutes. Ако искате да се помолим тук. Отче наш, който си на небето, ние сме така благодарни за всичко, което ти си ни открил. Онова, което може да ни пробуди. И ние те молим, помогни ни да копнеем за това пробуждане. И особено се нуждаем от тази помощ за семействата си, за домовете си. Боже, в домовете си, така както постъпваме един към друг, може да се видим такива, каквито сме всъщност. Научи ни просто да не отминаваме своите слабости, но да молим Теб за победата, която да ни подариш. Така че да бъдем най-чудесните хора, личности, с които да се живее. И като наше свидетелство, нека нашето свидетелство да рефлектира върху начина, по който живеем. Ние виждаме, че ти можеш да ни подариш сила, такава каквато Исус имаше, за да може хората да казват: със сигурност искам да бъда като тези хора. И да бъдат заинтересовани във вярата, която си ни дал. Благодарим ти, че ти ще го направиш за всеки един, който сериозно и настойчиво копнее за това. И те моля особено за онези съпрузи или пък съпруги, които все още не са в църквата. Моля те, благослови всеки един, за измежду нас да бъдем така христоподобни, така че нашите партньори също да закопнеят за онова, което имаме и ние. И ние те молим и ти благодарим за това в името на Исус. Амин.